Гледам нея в тъмнината, защото чувствам самотата. Искам си махна очилата, да й отметна с косата, да й прошепна в тъмнината, че притежава красотата на богинята от небесата, но не си помръдвам аз краката. Като камък са и двата, тя просто отминава. Почвам да се чудя какво ми става, дали ще мога да я хвана. Прибирам, сядам на дивана, майче пак ме хвана любовта и нямат край тия лайна. А дали ще си простя? Но я искам без да искам, тя е там, аз съм сам. Каквото и да поиска, обещавам ще й дам. Но първо трябва да се престраши, да й покажа, че съм мъжа, че на нея аз държа, да докажа, че ще издържа. Аз съм там, при нея и майче ще успея. Казвам ти, че ще запея, торта хапвам едно парче. Тя е готино момиче, има глас като на птич, а усмивката й братче няма такава. Така че искам тя да е до мене, майче няма много време. Дали ще бъде голямо време, няма как да разберем. И затова ще се хвърли в пропаста и ще се надявам една мечта да се превърне в реалността, да рискувам ли за любовта.